Се видите мечко по-рано. Сено. Добре, значи се режда. Don't kill dolphins, you monster! Аз никога не го направя. Това риба ли беше? Последното последното ми видео, когато почти мисля, да никой не го видя. Чувствам се, да никой не го е видял. Всичко е ред. Половин дъжен. Където аз получих нов приятел, който е... Както кръстия. Джони. Да, пръста Джо. Странно. Ефектно там. Не ми харесва. Ах, кръвицата. Ите? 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 Ите, къде си? Джони! Джони! Джони, къде си? Джони? Джони! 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 Джони, ти му плаш, бе! Мислите, че изгубих! Нека да отидем далеч от там. Бе... Добре. La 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 la. Așa diavo poate mi da da. Așa diavo moia pot. La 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 la. Diavo na pot pot. Diavo na pot că coace în momenta. Защо става нож колко бързо? Успях. Успях! Добре. Ви. Добре. Айде, айде, Джони. А, ето как не съм те видял. Ти си ти колко гур. Джони! Джони, защо? Джони, защо си в водата? Джони! Джони! Ето ти, Джони! Джони, колко единствен си, как много глупав. Джони, ти си най-глупава зацица на света. Седи мен! Скочи! Лети! Защо не можеш да летиш? О май гад, сега лети! Успях! Не! Успях! Летица, нека си тръгва, бе! Отца! Да, ла, ла. Ей, Джори, защо? Джори, ти си най-говорна птица! О май гад! Оле, май Джони е... А ти искате такъв приятел, не го снимайте, защото той те се отдави. И също... Те не са... Чакай, ма. Те не водата ли се опита да му убие? Чакай. Хръста. Все едно. Джони.
Те не те удари колата. Тато аз също да си куку. Йони, колко си бавен да се целте от 20 години? Дабо. Джон. Виж, виж тая тица, виж колко е по-спокойна от теб. Хора? Какво за захарно нещо? Защо виждам сиреми навсякъде? Добре, всичко вижда много зелено. Не казвате всичко е сиреми. Понякога, когато ходя в много пълните места, виждам нещо синьо. Джони? Джони? Джони, спри вече, това вече ме плашиш! Защо ще има джунгла? Аз мога те виждам, Джони. Защо чуваш зомбита? Джони, не знам ти още потретираш ти сили. Лама, лучи по нещо много важно, Джони и опултиращи сили. Джони, трябва да избори повече опултиращите сили. По-добре си така. Добре, знаете на още отиваш под вода. Найди път сус. Виж зомби! Искам да кажа вонно за... Странно. Защо тук има стреляне? Хора, това малко ли? Хора, какво нещо? Стреляна нищо? Скелета? Джони? Можеш какво се оплай? А! Какво става? Джони! Джони! Какво? Джони! Какво става? Джони! Май трябва да спрем да играем тази игра. Чувствам се те нещо. Какво е това? О май гад! О! Вау! Най-великото зомби, какво съм виждал, Джони бе? Виж това! Виж това зомбе! Е ти пиче най-готиното! Не знам, но вечко се чувствам гладен. С... Смърт! Не! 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 Ей, не ми го даде! Е, поне ми даде това там. На... Сега няма да го взема. Чакай, аз имам ли го? О, аз мога да го взема, може да се стакват, нали? Ей, къде е то?
И чезна. Ето го. Йони, намерих каквото ми трябва. Тези неща, страните. Да. Джони, спи да се давиш! Джони, защо си най-глупата птица на света? Не работи този път. Джони, лети! Лети, Джони! Давай, лети да ме края! Джони, къде отиде? Джони, аз почти те губя. Но Джони, това е странно там. Да буквално нещо стане там. И тая птица още се дави там. Той приятел ли ти е? Случи ли за не? О, ти се гуеш се. Ей, поне ти видя жаби. Добре, Джони. И първа стъпка, когато отиваш в тези места. И лаша слаймове. Втора стъпка. Не спи там. Там има по-големи шансове да зомбите дойдат. Трета стъпка. Има жаби. И е готино. Добре, Джони. Нека да се отиваме на нашето... нещо си. Джони, ти? Здравей, жабо! О май гад! Джони, четвърта стъпка. Ивал, скачеш здравин почти на лицето ти. Здравей! Първата стъпка. Има от хубави готини риби. А, какво е това? Какво? А! О май гад, събрай се те! А! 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 Папа, папа, спрещаща съмя, вижда се главното травне! Бягай за живота си! Джони! Бягай за живота си! А, ти си пивен. Джони! Има много стъпки, когато си да там. Събрах се апдейта, да вече сега скелети, които са отромни. Като му да отромят. Знаеш това, Джони? Знаеш вече знаеш. Сега се разтруши, мали, но? Мали, но? Ето какво си ставим странните звуци. Джони? А, ето те. Уи! Нека да отидам горе место там. Не искам да се нападнат от още скелети. А, бъгна ви отново! О, Джони! Нека да отидам. Добре, не знам Джони! Как те кръсти името на това видео? Страшно видео, странно видео, необъркано видео, Хило Брайн. Кой знае? И зато се казва Хило Брайн. Защо бъгва? Планината! Чувствам се, това вече е вечно. Е, не е вечно, тая има... О май гад, вечно. Това видео трябва да се нарича джунглата видео.
Só tô na cerca da jungla. Eu acho muito peaceful. Vejo um pandi estranho está. E pode tu. Gotini kuchita. E cras. Crest, eu estou no crest. Crest. Vamos ver o mal no spawn. No crest do gato me estava estranho, estava virada. Oh, as de pianto. Ora, que a gente viu de querer de derreter esse walk away. Negurou estava querendo na pana do tronto. Querendo, vejamos de ver esse tri. E grato bugme, e meu bano obrato. И завърнах обратно и стрици така изчезнаха. Е, не изчезнаха много бързо. Стоях мъчко. Джони! Може и ти кажеш защо? Има стрела тук? Ехо, някой тук ли е? Севере? Севере? Няма никой са... И изчезна стрелата! Ти за кого си се... Не, това не е... Не, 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 не ми пука, не ми пука, не ми пука. Защо? Когато в глен не си мисля, бъде, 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 бъде. Ма къде че го ни, а не, а не, а не. Нека се пускуя. И да кажа, колко е хубав Майнкрафт. Какво ще играеш? Да видиш кучета. И срани стрели от нещото! Джони! Защо? Скаш с моята ръка. Не знам колко е бърз. Аз съм бързия. Бърз. Бързия. Навън. Бърз. Види. Види. Асено. Oh god! Oh, oh god! Oh god! Oh! Oh, как мога да го спре? Невъзможно е! Oh god! Oh, oh, не, не успях! Не, не, не успях, успях! Аз спокойно успях. Какво е това? Чух нещо! О май гад! Джони! Джони, стой да лечат! О, гадя! Джони, аз мисля това достатъчно Майнкрафт. А че ми писате, виждам странни неща. Идваш и! О! О май... Извинете! Извинете околно! И съжалявам, съжалявам хора, съжалявам, съжалявам. Тръгвам, тръгвам, тръгвам. Ох! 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 О, май гад! О, май гад! О, не, не мога, не мога. Не. Мога ли да вляза поне с сървър? Трябва да се плаща в лична. Добре, хора. Това беше всичко. Сари Майнкрафт, където страшно ми неща виждат стрели от нищото. Има някой в този свят. Хора, помнете. А ти видите стрели от никъдето. Или странни неща да стават. И вашата тиса, която се личица Джони. Постоянно те да чакам времето. Помнете, внимавайте. Спирам видеото. Не мога да го обожавам това видео. Не знам как да му кръстя, просто кръстя Майнкрафт. Ти си за име!